Здравейте, аз съм Теодора Съда. Започвам моето завръщане. Още съм ден на Челси, още съм си тук. И това е завръщането ми след дълго отсъствие. Просто не знам, омръзна ми да правя клипове. Реших да спра сега, обаче между две прави клипове. И днешната среща, Челси, знаете, ще изиграя едно по-време. След това ще изиграе половин битка на League of Legends. След това ще изиграе другото по време. Малко по-объркано, знам. След това ще изиграе другата половина на League of Legends, просто така да някой ако се обърква дали е то половината по време или... Еми казвай ви, разбрах ма. Много че е 2 часа и ми мръзна да правя. Но ще направя това за не един мач само ще изиграя. Нищо повече. Както ще бъде резултата. Сега ви Богданович. Аз съм се отдал съм. Не се добре да кажа. Нищо. Франко напад. Точно на десния напад. Тя. Колко енергия иска била? Клевър, не? Ван Перси. Фелмени. Да, ако някой да чуе, това е FIFA 13, сезон 2013-2014 и абсолютно всички трансфери до края на трансферния прозорец в цялата са извършени включително и като Ето в Челси, Уилиан в Челси, други Лукако в Евертон, Беларин в Юнайтед, както виждате, и примерно Бейл в Реал Мадрид и Неймар в Барса, които са доста стари, но няма да се прави. Сега да видим първа атаката. Юнайтед подаване и да видим добра на нещо. На Кевин Де Брюйн. Фернандо Торес. Не е да бъде подаване към Кевин Де Брюйн. Да видим тук Челси ще владият и да видим Фелмени, Валенсия. Но тук грешка, но един враг подаване тази грешка и той реши, но няма значение. Челси в атака. Аз какво? Дай по-рано да видим какво. Казвам подаване за Азар и Оскар. И какво спасяване на Давид Ехия, да видите, много изключително спасяване на испанския вратар, Давид Ехия и отново тук добра намеса, страхотна атака на иначе на Дена Ден по крилото, свърши цялата работа, само на ние трябва да вкара да пропусна. Страхотна възможност, да видим сега тук. Браво на Рамирес. Да преминем покрай какво видим сега обаче. Центре! И Рамирес си поправя по грешката. Не съм това било още по-единица. Нещо бързо. Видим, Рамирес получава още една възможност, защото прескочи с центра. Все пак, Рамирес... Не! Чакай! Време! Да, май! Няма да съм следи това. Браво! Давай към Кевин Де Брюйн. И крайна сметка почти нищо. И хубаво отнемане с него. Отново
да не е гол. Това няма как да не е гол. 38 минута грешка на Петър Чик всъщност. Недобро позициониране на Челси врата. Мислим, че на Челси нямат абсолютно никакво на Петър Чик, който не взе добра позиция при центрирането. Трябваше малко по-назад да стои текста, за да успее такова пространство в горе. Съм гледали открива резултата от 38-та минута, да видим сега шанс за Челси. Оскар подаване за Ремирес. Изписано тук в Оскар, но все пак да попада 18, Ван Перси, Елани. Лампа. Не сте отпада, чакай. Да видим. Отпада. Добре, иде назад резултатата. Много е бърз. Ние, абе, защо бързо? Така да потегнем в областта сезоната първо по време. Да видим дали няма да има 2-0, не. Там плевате и оставихи да атаката. Оставихи да. Добре, преминаваме към Мидфилд и ще се върнем за втората точка. Чао. Здравейте, продължаваме с моето съвръщане на профила ми, на качване на този клип на Лоли. Виждате, аз съм Ганплан. Генплан. Челси 0-0. Така, отново отбор. Хинзал. Воливер. Мисфорча. Трандомер. Кристо Кейт. Райс. Мастерия. Някакъв умрял стил на Гарен. И Владимир. Сега само, че нещо не влаква. Това сигурно открито момент. Готово. Прави се. Така, да почвам с нормалните занимаете ми. Тази ръкавица, която дава 8% Critical Strike. Искам да съм с Мис Watcher, много добър екип. Писах му на Трънда да е мид. Волил. Не бе, момче! Абе, много ми лаква, бе. Ей, Саша, вече. Така. Добре, ще играем без мид. Стана. Искам да съм с Fortune. Много добър екип с Ганг. Тъй, май ще стане. Айде, Гален, ела! Абе, бягай, бе! Обаче тъпото е! Не сплочен, виж съм. Що се виждаш? Ела, бе. Моето момче е хубаво. Чакай, не, баба. Точно. Браво.
Ей, късами с такива! Няма да им се къса. Няма. Бащи къси. Ми няма да ида. Айде, умираш, умираш. Добре. Ще играем без мит. Се изглежда. Ела, ела, Гарен. Ела, моето. Хубаво. Не. Кулата няма да ма цепи. Аз ще цепа кулата. Само ли тук? Аз нямам мана. Отида накъде? Нямам мана. Не се случва често. Извините, че малко ми лагва. Малко трябва. Ай! Иди така важно ми взима кръста, бе. Не виждаш ли, че забирам мана? Не мога пусна W-то. Ей. Форчън, здрасти. Какво правиш? Всяко напиши, че някой е нул, знаната с тръндата, не знам. Ай, как му видяла и купеле мазно. Опа, и Гарен идва. Не, Гарен. Аз не съм тук. Разбираш ли, Гарен? Аз имам флаш. Което много радва, между другото. Много радва. Много. Така. Айде! Yes! Не! Фак! Как? Стига да е. Прецака ма това чудо. Гарен! Не си ма видял, нали? Не. Уау, река, че някой друг е почва. Уау. Абе, спри да ме лагваш! Не, бягай. Айде, умирай! Уау! Къде? Как? Защо? Аз се рекавам. Защо ми дрем това? Знаете, аз се рекавам. Просто да ти каза информация. Така, вземам си това. И няма да закъснявам много, защото са трима вече там. И два. Ние продължаваме да играем без мидгейма. Това е много интересно и много радва. Това е много тъпо. Играем без мидгейма. Трънда! Какво направя, момче? Гад! Умира вече. Аз съм къде? Този вече ще ми убе. Имам знае. Който, между другото... Вече си ми идвай. Ела, не. Айде, де! Пуснах ти идва. Айде, умирай. Не умри ли? Стига, бе! Не, Гарен! Чакай, нали сме приятели, стари приятели, ганг-планки, Гарен, как така? Оня как не умря? Ти пък му пусна Игнайт, сети са. Браво. Пусна му Игнайт. Айде, goodbye. Айде, кой стана трънда? Кой взе кила? Кой взе кила? Сори, трънда. Какво къса? Не, няма къса, бе. Чакай, да видим. Чакай малко. Какво правиш, бе? Ти като пушиш, така, бе. Не виждаш, че съм напълно престол. Айде, без мъже. Рекала, разбира се. Трънда!
Не, бе, момче. Няма на. Сега аз трябва път да почвам. Recall maybe? Mansfield. Добре, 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 добре. Имам с това и отивам. Да, точно така отивам. Не, няма да те убият. Няма да те убият. Защо? Защо? Не! Няма да трушиш тала, ние сме чина, момчета и момичета. Не, този път няма да се. I'm so sorry, but you're not измъкнеш. Ай. До там беше! Говедо! Абе, тия минунчета ме обраха от всякъде. О, трънда! Чакай, момче! Ай, бягай си там. Ще вкара малко те осъбит, защото... Път стане много дълъг и мъчителен, нали няма беда. Това е друго нещо, Форчън. Това е друго нещо. Здрасти, печа. Няма мана за утре. Това ти умара така да. Това е мой кил. I have 3 kill, no death, 0 death, and 1 assist. 1 assist. Окей. Така, продължаваме. Така. Ого, какъв хубаво забих на този миньон. Направо ни разбра откъде се. Ами, аз се калвам, няма мана. Така. Тей. Това е няколко коди. Да, така са. Значи, сега ще покажа 20 минути от битката, след което ще покажа второто по време на пъта и след това още 20 минути или колкото останат от лигата. Абе, това Владимир нещо много ми се отваря, бе. Ако се очи, бе. Така, то за тук. Ко правиш, момче? Ако някой си чуи защо изпълнявам по списък, защото така не може. Защото ми е просто така, много хубаво се получава с ганплан по списъка, просто къс бани. Особено като си взема статик, ще вече направо. Така. Ела, мой конче. Хубаво. Ела. Тук. Колата няма да ме... Чакай. Как ми взимаш? Абе. Какво правиш, бе? Ей. Това е мой кюл. Точно така. Кой е най-добрия? Не го добре. Добре, този кил няма да го взима, защото просто така, за разнообразие, да не прави играта на две. Кога бе? Браво. Това вече е кил на Форча. Браво, машино. Гъджа, бот. Айде, бута бе! Каква беше тази идея трима на бот?
А! Кога? 4. Уау, това не го очаквах. Просто не, че не мога да убия, просто не го очаквах. Това е мой кил. Така. Никакво къса. Абсолютно. Порча, бягай. Чакай, бе! Сега вече да. Бягай докато можеш, Порча. Няма да те пазя вечно, бягай! Какво? Не. Порчан. Да, и сега ще убият и направо. Порчан. Право. Ако не ми напишеш тенкс. Няма да ми напишеш тенкс. Добре. Така. Единия айтъм и статични. Няколко айтъма статични всъщност. Много ладна. 13-та минута. Не. 13-та и супер. Защо на мен? Защо на мен? Не. Да късна нещо утре? Да късна? Не. Що? Нямам дето, бе. На второ място по килове. Тръндата. Най-малко килове. Много. Кога е Форчан? Тя вече нещо обзавела. Да, бе, Форчан. Така, тук ще спра на това. Това ще го оставям. И после, уау. Да, до после. И здравейте, продължаваме да където те се будят на птиците с една нова. Да видим как ще се представят през този време. Газпром. Не съм го забравил. Какво има намеса с на Оскар? На ден назад. Да, ще подам. Подам Оскар. Да видим. Ден назад. Какво си? Това е какво? Това е гол на Фернандо Торес от втори опит. Виждате, че са му сложили и предвиждата. Какъв гол? Всъщност после трябваше да е за Оскар. И за Торес. Всъщност грешкам Давид Дехия. Трябваше да се свърши по-добре. Много по-добре. Влезем в този случай. Надявам се да се гледат моите клипове в YouTube. Разбира се, няма как да имам голям успех, защото пуснах компютър ми от живот. Сега да видим обаче така Фернандо Торес. Да, топката, това е пълен обрат мача Рамирес. Просто нямаше как да пропуснем тази възможност. Разбира се, ще се добре. Какво изпълнение? Каква клас? Какъв удар? Вероятно. Добавени са нови екипи, ако забравя да спомена. Нови екипи, играчи, както сигурен съм. И нова топка. И шампионската лига е добавена на звезди. Малко по-различно колко трябва, но все пак е добавена.
Поблизо само до автогол беше това. Виж, се контузявам се. Чакай, махни си го това от ръцата. Аре, бе. Finish it! Грешка! О, какво изпълнение на Джон Кери! 3 на 1, какъв удар на Джон Кери! Удар на Джон Кери! Да видим отново това, какъв удар само. Просто не остави шансове на гледайте тия 3 на 1, какво става с нова грешка! Той докато вече нямаше какво да достигне на топката, много повлада да се прави и на максимална клетка, максимално и много повлада. Но иначе Джон Кери беше първо и забележите тук обаче Фелайни. О, прекарването на пътък. Изправя тук напред. Веднага бързо се обаче. Атака. Ван Перси. Ван Перси. Ван Перси тук отново. Кара. Ще вкара. 2-3. 3-2. Ван Перси остава да върне един гол. Какъв мач само настава на старта. Толкова резултатен матч. 60 минути игра и вече има 5 гола. Общо. Знаете, много са в атака. О, контузив някой. Много се радвам, много се радвам. Абе, защо ли си задавам въпрос, на който знам отговор? Извинявай. Фелайни. Джонс. Браво, бе, му. Нищо не направи. Не си много. Оскар получава. Какво правиш, бе? Не такъв. Искам да подам на Кевин Де Брайн, то да, свободен пас. Оскар казва Оскар. Оскар. Чакай. Чакай, бе. Грешка тук отново. Дори! Подаване! Плесна сините се разминаха да видим дали ще има лука. Ще има ли? Не. Това много радва. Връщане! Удар на Фернандо Торес! И нямаше как наистина да... Трудно ще да вкара. Торес. Една здравна прекрасна удар. И Кевин Де Брайн получава жълта, това разбира се. За нарушение преди 20 минути. И това влиза в левата и назад се спира корнера към Джон Кери, който стреля. Добре. 77 минута, 3 на 2 на Челси. Един Фернандо Торес страхотно тук разиграва. Чакайте се! Тук каква грешка да Джон Кери да ми пеналчики за... Браво, браво, бе! И колко върна не само. Хубава намеса на Петър Чик, въпреки още този път песата. Да видим еде назад. Връща тук да удар гола! Нищо не се получава.
Тук Оскар обаче някак си взе топката, но това беше... О, грешка! На Сара. Сигурно на Сара. Каква голяма. Хо-хо! Не си запаса, казвам се. Ей, не се запаса. Защо така да е? Исках нормално да бия, продължу силно, да, просто малко по-енергично. Стана вече 20 минути. Ей, браво, бе, Вантер. Добре е хитри. Така че изпращате дълбоко в разположението. Не, всъщност дълбоко, никъде. Средно, до средата. Средно добре. Средно добре. Добре, защо не добре не мога да се измъкна повече от двама? Отва не е толкова трудно. Ей. Последното ви сигнал. Добре, останете с мен и с Лич Флега, след което на моят клипа за завръщането ми ще сложи край и ще продължа да качвам клипа, не се бойте. Ако някой не гледа, разбира се, защото няма много да стрима. Добре, ами, до скоро, бай! Така, здравейте, продължаваме тук с Лич Флега. Съжалявам тук, че не помогнах малко, трябва да пръстя, нали, разбирате. Има ли шанс да го взема? Добре. Дали мога да взема фулта? Айде, моето момче. Айде, умирай. Какво? Не, какво? Какво? Гизон личи. Чакай, някой да не ми... Пък как се измъкта, бе? Бах ти, че... Ево, ти ме си гледал. Сръмната направо гърцка. На всичкото отгоре аз първи в аутчата, не в чата, ами много силно. Ще съм ти казвам, умен бе, защото съм сигурен, че не играе жена. Трудно. Що му влизаш, бе? Че му случи ме... така кажи, бе, машино. О, аз го къснах. Какъв къс! Много професионален. Къщ кайц. Това е GP. Данко. Ма не, просто се гордея с това късно. Много се гордея. Какъв последния момент. Чуто! И направо го забих. Направо 6 кила и... Опа! 6 кила е 1,9 асист. Беги! Леле! Хей! Дали мога нападна тръндата? Сега посочвам. Взех по големия! Много обичам да късвам. Къде? Ела, бе, машина, хубава. Добре. Ей, няма да бегаш. Къде? Не, си не го. Свочен. Так. Ей, чувак, прях до бой, бе. Ще разкатая и това всякъде. Ай, това пак ми късна, човек.
Да, намастер. Кош, кuşa. Беги. Тавара не ми почти. Ще ме сполкова. Ся. Сяко. Как къснах милиона. Аре, бе, няма ли да бием вече, бе? 19-та минута. 2 милиона! 2 милиона! Браво, бе! Всяко е да го събори. Аре! Не! Ей, Торен, попрека тавара се... И аз това? Беги! Пускам това! Беги! Форшан, беги! Аз разбирам. Аре, као. Чакай, какво? Какво? Майко, той е бати сакатия. Какъв сакатък? Не можа да ме фани. Асист. Добре, асист. Така, върви се като дерам. Така, отивам на мидъла. На мид. Кой ли бил си? 14? И толкова малко, тя. Това е какво? Браво, бе, машини. Сега, де да има получим? Късна. Не му взимам на джипито. На джипи, много ке да наричам джипи. Такова, не му взимам бутушки. Вижте колко мувен спид без... Седи на. Ай, не мънчиш. Чакай, турента! Каква глупост направи само. Кой е създал този торент? Този, знам преди този. Кой не е опионът сега? Дали се хвая? Форчан? Форчан? Зугу. Как го късна? И... Чай, имам ултимейт. Това много радва. Я да го питам, искате да си скажете. Може да го късна, но няма да стане хубаво. Нямаше да ме радва. Няма. Абе! Не, чакай, няма да го убиш. Как? Кой е Челси 0-0-0? 0? Кой? Аз. Да машина. Колко му надлизах. Чакай. Не мен тавар. Не това бе. Да.
Колебни. Такова. Ще я да мрази. Много ще, бе. Абе, защо не виждам какво? Беги! Беги! Почвам. Чисна повече хелп. Не! Ей, как мога. Как мога. Ало, бе, миньончета! Дано да се пишете. Не се пишеш той, ама забравяй. Какво става, вампир? Владимир. Имам такъв приятел, Владимир. Не знам да изкарам ли битката до край. Какво правиш, бе? Вижи, бахти колко събра. Ела, как ми стоиш? Сега точно дойди. Айде, точно. Абе, няма да се хвани. Защото не ти дава. Yes, бе! Взех ли го е? Абе! Кефиш ли са, бе? Абе, кефиш ли са? Не са кефа. Айде да ги бием, бе. Не, имам 2000. За колкото умрях, забравих да взема. Чакай, дай. Добре, не ме интересува ти късно става, да? Това не ми... Чакай, къде отиваш? Чакай. Аз нали знаеш, че мога да прецакам? Нали знаеш, че мога да прецакам, момче? Момче, нали знаеш, че мога да прецакам? И то много добре. Какво стана? Прецаках ли те? Прецаках ли те, бе? Хей, как те е срам да кажеш? Чакай! Дева, прецаквате! Прецаках ли те? Малко. Ела. Ела, бе! Ела, да те вкусна! Но хубава и кой ще умре? Кой ще умре? Какво само? 10 кила, 3 умирания и 8 асиста. Лош. И аз викам си Айде, ще бием ли? Вече? Айде, бе. То човек бащи кила направиха. Това че шотдаун се беше. Ето го. Преди се. Много ме лага, извините на това. Дай, си трепетал. Не. Ей! Кулата ме уби! Райс. Воли, бе! Атакувай!
Колко? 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 Да. Колко? Колко? Kako je? Bravo, minjončica! Opičao ga je, minjoni! Ajde bе! Ajde bе! Ajde bе! Šta беше ти? Това беше цялата ви. Защо не се предадат вече? Мръзна ми е! Какъв е? Чакай, ти за кого не се предаваш? Ай, това е мой съд. Какво да говоря? От и тука направих кил тука. Айде, миньончета. Миньончета, бийте, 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 бийте. Бийте, вече няма надежда, бе. Бийте. Браво, бе, good game, бе, good, бе, good, бе, good, бе. Добре, това беше за лоу. Да, това беше и доскоро от мен. Аз беше Теодор Настаза и това беше моето завръщане в канала ми.